Намираме се на мястото на събитието и се опитваме да направим кратък репортаж от това, което се случва тук. Днес е втория ден на семинара и присъствахме на изключително интересни лекции, основно на Темелко Темелков, с който ни заплени със своите знания, умения и достъпност на информацията, която ни поднесе. Но в края на този работен ден, така да се каже, при нас пристигна един изключително колоритен в цялата си физика и харизматичност наш колега, който може да каже нещо интересно за себе си. Какво мислите вие за растежа на електрическите стълбове върху областта, в която се намира хотела? Идвайки от магистралата до момента, едни страшно високи стълбове видях. Явно с идването до Огнява стават все по-високи и по-високи и по-високи. Явно имате много електроенергия за събиране тук. Сега, да минем по същество към другата интересна тема, която съпътства събитието. Това е влиянието на минералната вода, в частност миризмата на развалени яйца върху вас и нас. Вие какво мислите върху това? Много ми е сложно да кажа, но мисля, че след малко ще опитам. Ще опитам на вкус. Ще опитам върху собственото си тяло. Смятате да отидете на басейна? Разбира се, дано да е с минерална вода. Да, басейна, между другото, много хубав. Нашият скъп колега, уважаем приятел, е изключително скромен и поглеждайки надолу, той освен, че вижда своя син, вижда и своята опора, която е много дискутирана в последно време. Тъй като той се опита да я скрие, аз държа да я подчертаем. Това е вашата опора в настоящия момент, освен вашата съпруга, която е някъде там. Поздравяваме специално. Тъй като обаче, Бях впечатлен. Какво пише отпред на хотела? Профилакториум. Но не е санаториум. Така.